Wenn Sie sagen, um Haus oder eine Mond. Здравейте! Аз съм Полина от Слънце Луна и съм тук да споделя с вас радостната новина, че от днес може да поръчате онлайн цялото разнообразие от вкусни и здравословни хлябове и сладкиши, които приготвяме за вас с нашите ръце и сърце и всички варива и бобови, с които готвим в нашите ресторанти. Заповядайте да ви е сладко! Кошнички, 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 дай да ям.